Ia da vine ca tu srește de dedeadu Coleda. Trupa pasiata, piala po beregu rata, dedu Coleda și nata, pachet trec de-o când de țata. Schirneam din plăstării căpite, icol, puftă seac, pe troi scriți-vă lucite, пристигнах в вашия прекрасен град. Как се казваше? Но тук всички били послушни и много добродушни. Вярно ли е? Ето за това аз всяка година идвам във вашия прекрасен град, за да започнат коледните и новогодишните празници. А утре е един от най-големите християнски празници Никуден. И винаги в навечерието на Никуден палим светлините на вашата коледна елха. Готови ли сте да направим това сега? И то не е благодарение на мен и джуджетата, а благодарение на вашия прекрасен кмет господин Божинов и целият екип на община Тополовград. Аплодисменти! Те аплодисменти ги читам за репетиция. Сега много аплодисменти, за да посрещнем заместник кмета на община Тополовград, господин Мочев! Аплодисменти за него! Уважаеми гости, уважаеми съграждани, скъпи деца, на вечерято сме на най-светлия християнски празник – Рождество Христово. Коледа е времето на добрите пожелания, на веселия звън, на камбаните и песните край елхата. Коледа носи усещането за нещо свидно и мило, на семейен уют и тържественост. Коледа е символ на надеждата, добротата и на любовта между хората. Да посрещнем коледните и новогодишните празници с радост и да си пожелаем един мирен и по-добър свят. Откривам коледните и новогодишните празници в община Тополовград. Нека светлите на коледната елха да озарят сърцата и душите на всички, за здраве и благополучие, за просперитет, за много радост и добри дни. Весела Коледа, мирна и щастлива нова година! Благодаря всички! Благодаря ви, господин Мочев! А сега заедно с екипа на господин Пушинов, господин Мочев и всички вас, готови ли сте да запалим Коледа Делха? Започваме! 10! 9! 8! 7! 6! 3, 2, 1, Елха Мила! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Саме чутите, хората с Елха. Нека чутирите на Елхата, чутирите на вашия град, да озаряват умовете ви, душите ви и бъдете малко по-добри, по-щастливи, по-усмихнати, по-усмихнати, вземат и много късмет, а новата година да бъде богата. Зима дойде, бял сняг наваля, сън зиме заспаха, гори и поля, гората е окова, сама на върха, растеше висока и стройна ела. Щом трепне звездица на белия ръб, елхата зелена потегли на път. Елхите сестрице, где е тръгнал суда? Попита е потокът с кова под леда. Виталя, на кости ме каниш любов? Отивам да видя палата му нов. Край пътя, срещна я, стария дъб.
Кога ни охата? Опита се скръп. Елхите сестрици, где скиташ сама? Наша родна, щастлива земя. На гости ме кани, ден се едно. Ще ида, защото е много добро. Правецът я зърна от тухия пом. Елхата зелена, срещна с поклон. Елхите сестрици, где тръгна по мрак? Не се ли страхуваш от бури и сняг? Децата празнуват, с веселие, смях, със радост отивам. Отивам при тях. Ще блесне след малко, в пишна проляна. Елхата красива, ще зърне за смяна. Хора да извием, песни да пеем. Здрави, честити, в мир да живеем. Да се хване всичко живо, на хоро от 9 реда. Да сме живи, да сме здрави, всички стари, всички млади. А аз сега искам да ви поздравя вас, а и те да ви поздравят, защото ще ви представя танцорите от детска формация за български хороводни танци Сакарска китка. Да, те са много сладки като сладкарска, но са сакарска китка с ръководител госпожа Дарина Терзиева. Силни аплодисменти! Тук ли сте, хоротропковци? Не чувам аплодисментите! А сега започваме! Готови сме! Луди, млади!
Общината да не забравя и малки и големи през новата 2024-та, а на вас ви пожелавам много усмивки, мили дечица, да получите от мене по Коледа и Нова година най-големите подаръци. През новата 2024-та година за вас да има много веселие и много игри, а за големите повече късмет и повече пари. А сега, за вашето настроение добро, кръщо, българско, хоро!